хора спортисти, включително нали, така, по-професионално занимаващи се, съм имала, които отбелязват факта, че откакто са започнали да залагат, имат повече травми. И това е обяснимо от много неща. Един от психологическите аспекти в тази част на случващите се травми е това, че човек започва да не премерва реално рисковете. Тоест, един риск в футбол, например. Да хванем футбола, защото беше актуална тема по световното. Лесно се дават примерите през футбола най-малко. Да. Но да кажем в футбола, един футболист, един човек, който играе в футбол, може и не професионално, знае, че ако се хвърли за дадена топка, да кажем, може да разтегне сухожилие. Когато обаче... Дали да гони до последно, дали да скочи за този шпагат, влошава се преценката. Реално и се увеличава риска. Точно. И колкото повече се увеличава риска, толкова повече се увеличава и риска от травма. Разбира се.